Добър ден! От този книгче, където сте добавили, има и на моя статия за живота на човека, който му е събрал днес тук. Аз вчера някой ме е питал каква ми е моята връзка с Карол Телбизов. И моите прабаб и неговата майка са били сестри. Речи, аз съм някакъв род с този човек, който за син Сатана ми толкова голем и толкова важен. Аз сега няма да разправям за негова живот, която Исус сте чул. И ще да направя една връзка с тази песма, която сте чул преди мене. Тай пела за дома. Той, което аз пиша сякача дисертация, и ще да развия една такава теза, че банатските българи може да живеят на 3 места. И тия за те са отеи, тия са окъщ. Ама със една, когато сме се манал, нашите прадеди са се манал от Вишнов или от Винга, има едно у дома, и той тука. И ако ние имам 3 топуса у Баната, у България, Бардарски Гераново, Стиле, Драгомирово, Брегаре, у Сърбия са Иваново, Лизнайц, тук Вишново, Бречкия, Винга. Той са топуси, той са конкретните места. Ние синцата трябва да направим тъй, че тези места да ги изпълним с живот. И ние са да и правим. Правим някаква култура, пишем, предвидели се, играем, пеем. Ние пълним този место с живот. То век и динамично, то век и модус. Това малко термина, за да видят какви расте. Той е било топус, конкретното место, по-специално модус, то век и динамично, век и състояние на някаква култура. И дай да идегнем još малко по-горе, защото той, което му е направил общност, той църквата, той духовното, той културата. Дай да направим да бъде домус. Защото домус на латински, той дом, къща. Къща, да. Ние са да се преберем у дома. За нам, да сме разпилен по целия свет, са те палкене по целия свет. И станало тъй, че той у дома не е сам едно или 2 или 3 места, а па той у дома е нещо, което е по-горе, той е у духа. Ние сме заедно от тази култура, която правим. Аз може да живея в София, я може да живея тук, ама ние всеки ден мислим за той, как да направим нашите банатските българи да живеят у духа. Сега интернет толкова му помага, сме се дигнал у облака виртуално. Ние живеем заедно от тези 3 домуса, ама тия все са едно у Бога. Той, което би щел да обада još днес. Телбизов е направил 2 важни книги за нашата общност. Едната е за традициите и обичаите, другата е за носията. И сега тук на тази трапеза видят част от рубата от носията на Вишнов и другото са едния книги, които аз и Маги и още един гостите съм домамала тук, Александър Димитров е там, може да го видите. Той потомък на ферменджи от Винга, живее в София и той за първ път и тук. Ние сме донел сега едния книги, които са свързани с нашата история и ще да ги подарим за този център. Сме разбрали, че има библиотека тук. Всеки, който ище да чете за католиците в България, за банатските българи, за България, да може да намери тук тези книги. Се надявам, че повече хора баре защо да ги пипнат, да ги видят, да ги отворят. И
завършат, да има кодобат и други хора след мене, да се срещнем повече пъти, да мислим о една посока, да вървим заедно напред. Защото такви зора, кача Карол Телбизов, кача Антон Лебанов, кача Гюка Гергулов, чекат некой да продължи тейна път. И той сега трябва да сме ние. Ама трябва да направим тъй, че и те след нам да може да карат този път. Ако ние на те не оставим нищо, ако не им мъртувам, ако не им разказвам, няма да има кой да продължи този разказ надале. Няма кой да пренесе той, което ние сега се мъчим да опазвам. Аз се надявам, че този център за едно место, едно у дома, за мой съд да се пребирам, да правим научни конференции с магии, ще той да правим тук, да се срещне това, да представим книги, да има концерти, да бъде едно место, което е пълно с живот. Защото сам га сме активни, га правим нещо с слово, с урта, с дух, то тогава